Така. Добре. Да продължаваме нататък. След като само аз ще направя един номер, ще си прехвърля моята папка, защото аз съм ги рязала. Днеска ще ми е третия път, ако ви бях рязала. Тия картинки. И, както каза Светли от другата група, омръзна ми това PSD. И аз му казах, намери си и почни нов. Нали? Това ми е папката Images, която ще си я прехвърля тук и вие ще си представите, че аз съм нарязала всички снимки заедно с вас. Нали, тук си имаме една папка с Small Images, където са ми всичките тия дребните, не всичките, част от тях, нали, от тези специално не съм нарязала. Те, нали, са във вид на ненумериран списък, те ви бяха част от домашните, предполагам, че всички тия работи сте ги подредили в ненумериран списък. Примерно. Приличат. Добре. Тук са ми снимките, нали, на тези хора, на хората и на тук се предполага, нали, където пише с какво се занимава. Сега, следващата ми стъпка е, вие в слайда, презентацията, си имате, само да не го спора, имате си линк към този сайт. Първия сайт, който ще ни генерира спрайтовете и който се казва, ето го, css.spritegen.com css.spritegen.com. Аз не ви попитах, но ви предлагам първо да започнем от спрайтовете, от бекграундите, после ще направим и имиджите. Достъпихте ли го този сайт? css.sprite, нали както се пише, spritegen.com. Ако искате да го запишете. Айде го! Като тук ще си генерираме автоматично един спрайт. Сега аз ви показах, нашия спрайт ще е доста скромен. Нали, какви са за какви спрайтове става въпрос, колко големи. Така, влязахте ли в сайта? Добре. И сега, мисля, че нямате нужда кой знае каква помощ от моя страна. Upload your images. Нали, тук си търсите папката. Аз нарочно ви казах всичко да ви е в едно папка, защото сега с Ctrl и A, нали, селектирате всичките изображения, отваряте и вече те един вид са ви качени на сайта. Тук има някакви ограничения до 2000 картинчици. Може да... нали, не е като да не съм ви казала да си ги отделите. След което то ви дава, нали, типа, под който ще ви го запише, казва ви, че PNG. Кой е правил Facebook иконките и тези малките кръгки бяха и стрелките? И стрелките, да. Стрелките. Всичко, което ще отива като бекграунд и не е бекграунд на цяла страница, примерно, не е нещо супер голямо, въпреки че, що да не може да го сложим и не. Лаптопите. Значи тук специално в това PSD е малко спорно кое е съдържание, кое, защото ми се струва, че лаптопите са еднакви навсякъде. Но се предполага, нали, че след като има статия за нещо, че снимката да е до тази статия, изобразява, нали, и би трябвало да е част от съдържание. Така, но хората категорично са част от съдържанието, ще бъдат SIMG так. Така. PNG, CSS тук, ако искате. Сега нещо, което на този етап ми препоръчвам тук, да си сложите максимално голямо разстояние и след малко ще видите защо. 20 пиксела разстояние между всяка една картинка да има. И накрая давате Create Sprite и то ви прави спрайта. Без да напишем там нищо клас. Не, не, нямате нужда. И сега с лява, с десния бутон ви дава да си запазите спрайт. Вие си го запазвате при другите картинки, нали? С десния бутон си ги запазвате. Тук ви дава... Да, това за сега не ни трябва. С десния бутон си съхранявате това изображение. Сега всичките ни картинки... Така както си е кръстено или... Може да си го кръстите, ако не ви харесва името, може да си му смените името. Примерно. Нали, няма за нас случай в този проект
Не виждам. Да. Да има някакво значение името. Важно да знаете къде го съхранявате и да ви е в папката с проектите. Нали, с това, което режете, не после справите да ви хартиса на компютрите, да ми дадете всичко останало без справите. Нали, не, като да не сме имали такива случаи. Така. Направихте си спрайтовете, нали? Нищо сложно. Сега, хайде да ги употребяваме тия спрайтове вече. А кода отдолу? Кода отдолу сега няма да ни трябва. Ние си ползваме код в един друг сайт, че ни генерира кода, който ще използваме. Така. Но преди да отидем в този сайт, тези въпросните линкчета са социалните икони, които беше въпросът да ги стилизираме или да не ги стилизираме. И да си ги нарежеме така направо, даже и четирите наведнъж. Нали, имахте и такива идеи. Хайде първо да почнем от социалните мрежи. Бутоните за социалните мрежи да стилизираме. Какво имам предвид? Предполагам, че футъра сте го направили, защото той ви беше част от домашното. Нали, тук е черната част. Подредили сте текста. Аз записвам ли сте това нещо? Ами, сега ще видим, би трябва. Да, записва се. Така. Значи, трябва да стилизираме тези бутончета. Вие правили ли сте ги изобщо? Мислили ли сте върху тях? Правили ли сте ги? Мисли, какви че сте картинки. Добре. Значи не сте ги правили. Не. Добре. Значи не са картинки. Така като ги гледате, първо всички стигнахме до едно мнение, че са какво? Квадратчета. Ясно, квадратчета. Квадратчета ли са? Квадратчета. Са 40 на 40 квадратчета. Освен, че са квадратчета, друго какво са? Да погледнем, нали, от HTML страната. Какво е това? Списък, добре. Освен, че е списък, друго какво е? Задължително трябва да е линк, нали? Като кликнем върху него, трябва да ни изпрати евентуално, нали, на съответното място. Така, значи това е ненумериран списък, като във всяко ли имаме по едно А. Аз така съм го направила, дала съм му флоут, нали, да ми се подредат едно до друго. Вие, ако искате, можете и с какъв беше другия начин. Помните ли? Освен с float и line block. Да, добре. Добре. Така сме ги направили. Всичките. Добре, сега какво трябва да направим? Трябва да наподредиме CSS. Нали? CSS-а да ги намеря къде са тези линкчета. Футър нещо почнах всичко да как се казва това? На малко да го намалявам имената. Добре. Значи това, което ви говорих, ето, дала съм, нали, сайта ми те Float Lev, изчистила съм флоута задължително, нали, защото иначе ако го няма това overflow, нали, ауто, което говорихме предния път, какво се случва? Размазва се картината. Помните ли? И копирайта се качва горе. На копирайта не искаме да се качва горе, трябва да си отдолу, затова трябва да изчистим флоут. Така. И това нещо, което трябва да направим е, за да дадем размер на линковете, нали така? Добре. А за да дадем размер на линковете, какво трябва да направим? Можем ли просто е така атаговете да им даваме размери? Можем. Ама за да им дадеш размери, какво трябва да им направиш преди това? Какво трябва да ги лъгаме? Не за да им дадеш размер, трябва да им покажеш, че ще са блокови елементи. Ако не ги направиш блокови елементи, колкото да им задаваш размери, те няма ти обърнат никакво внимание.
Така, сега ще го увелича. Казвайте, че не виждате, за да го увеличавам. Така. Значи, ето, дала съм им дисплей блок. И съм им дала 40 на 40, нали? До тук сме всички съгласни. 40 на 40, нали? Бекграунда има някаква магия, да сложиме бекграунда да бъде и НАТО. Аз съм го качила, нали, сайта, защото ми е по-лесно. И сега стигаме до съществената част, как да си употребиме тия спрайтове. Почваме от Facebook, беше първата икона, нали така? Следващия сайт, който ни трябва, е ето тоя. С името SpriteCow, не знам защо се казва така. Sprite Cow, нали като Sprite крава, как се пише на английски. Еми, то си е крава, ама защо, не знам. Sprite Cow, така се казва сайта. Тук си отваряме нашия спрайт, намираме го къде. Отваряме го и вчера ме подсетиха, понеже, нали, от няма никаква следа от нашите бели икони. Ето тук с този бутон си правиме тъмен фона, за да си видим белите икони. Защото иначе, нали, абсурдно. Аз знам, нали, че Фейсбук е тук, но докато го намерих първия път, ми отне половин час. Всъщност, то се вижда и на... Ей, тук се вижда кое къде е. Нали, тук ви е показано, но все едно, имате ей, този бутон, който ви потъмнява фона. И какво правиме? Селектираме се това, което ни трябва. И то отдолу услужливо ни генерира CSS. Виждате ли? И какво правим? Копираме го и го пействаме в CSS кода, нали? Там, където искаме, сега да разгледаме какво копираме всъщност при да копираме, де, защото все пак това е URL-а, нали, на спрайт. Задължително го проверявате дали съвпада с вашия URL. Защото тук виждате ли, че има GS, а на мен папката ми се казва, той ви предлага някакъв URL, но то не е задължително да е вашия URL. Защото моята папка е IMG, а не е IMGS. Тъй, че това трябва да се коригира веднага. Следващото нещо, което ще копираме, е тук дава no repeat, т.е. че няма да ни повтаря този background. А ето това нещо, тук са координатите на нашата селекция. Тоест, селектирали сме... Координатите там. Там в самия... Да. Да. Защото ако селектираме Twitter, нали, тук числата ще се сменят, нали, виждате? За да може да вземе точно тази икона. Тоест, ето това нещо ни е важно да бъде точно, ето така, не трябва да си го... За да се вижда точно тази част от спрайта. Защото, ако смениме, нали, ще се вижда някоя друга част от спрайта. Другото нещо, ако размера на елемента, на който слагаме този бекграунд, е достатъчно голям, може да се види и целият спрайт. Нали? А ние не искаме това. Така. Затова ви казах да оставате по-голямо разстояние между отделните елементи, особено тук ни е важно за тези коми. Така, селектираме Facebook, че Валерия вече заспа. Така. И си копираме, нали, CSS. Имаме го. Така. И го слагаме, ето тук, нали, ще го слагаме като бекграунд на линкчетата. Слагаме го целия. Така. Коригирам, нали, пътя, защото моят не е такъв. Обръщам ви внимание, защото първите пъти ще се чудите защо не ви работи. Не ви работи, защото... Точно така. Това е следващото нещо, което трябва да оправим. Кой от двата размера да оставим? Долния. Долния. Така. И отваряме да видим какво се случва. Така. Какво стана? Значи трябва да си върнем нашия размер. Размера е на иконата. Нали, това width и height е на иконата само. На тази част от спрайта, която сме селектирали. На изображение. Тоест трябва да си върнем нашите размери. И... Ами, значи в момента размерите ще ни бъдат те и такива. Увеличава се видимата част от спрайт. Да.
това е, което се случва. И в случая за Facebook специално няма проблем, обаче ще видите, проблема ще се появи при втората икона. Но ние, нали, ще го преодолеем, естествено. Така, следващата стъпка е да центрираме Фейсбука. Трябва да променим леко координатите, нали? Променяйки ги, и Фейсбук ще застане в средата. Да, Валерия, не ми вярва. Но аз понеже го правя за четвърти път. А тук трябва да напишем 315, нали? Не трябваше да го променим това. Значи не трябва да го променяме драстично. Но с 15 пиксела не е проблем. Не трябва да го смениш драстично, за да не се покаже друга икона, разбираш ли? Минус 12 е 148. Ние го променяме, за да се центрира малко. И става... Е така, Фейсбук застава в средата. Личи ли ми, че го правя за четвърти път? Добре. Като изключим, нали, няколкото пъти, в които не си бях оправила пътя и се чуих, що не ми работи. Така, Фейсбук ми е центриран, само че ние на... На втората икона трябва да ни се появи друга картинка. Втората картинка беше Twitter, мисля. Да. Валерия, внимава. Селектираме Twitter. Така. Сега. Целият ли код трябва да заеме пак или само някаква част от него? Само координат. Браво. И? Няма друго. Само координат. Добре. Заеме само координатите и какво ще ги правим? Ще си ги добавим с запетайка. Това вече не е PHP, не може да добавяме с запетайка. Не става така, това не ви е масив. Нали да си добавяме и да такова. Просто трябва да избереме този втори елемент. Нали, на него ще сложим този бекграунд. Как ще избереме и това второто? Защото тук искаме да е пиленце, не да е Facebook. Точно така. Само че end of type и ще сложим двойка. Да. Ма на кого? На кое? Чакайте, всъщност аз трябва да ви покажа кода, защото това така не е честно. Аз ви карам да гадаете работи, където няма как да ги знаете. Е, това ми е кода. Да, да. Добре, и на кого да сложа? Защото де-факто искам ето тук на това да имам пиле, а не Facebook. Точно така, на литата слагане. И Тито ще ми каза, че много малко време ви давам да отговорите. Вие си отговорите бързо. Така ли кажа? Да. Така, добре. Значи, взимам този целият селектор, но за да хвана второто А, реално трябва да кажа на втория лист айтъм неговото А. Нали така? End of type. Две. И тук, сега, другото нещо, което не ви казах, има го в презентацията, че този бекграунд е съкратен шортхенд записа на, да речем, бекграунд image, бекграунд repeat и бекграунд position. Тоест сега ние като го презаписваме, ние ще презапишем само бекграунд position, нали така? И тук трябва да кажем, не можем да използваме вече бекграунд, а трябва да кажем бекграунд position и да сложим у нея координати, които искате да добавяте с запетайки. Липсва ви PHP вече. Мъчили сте се. Така. Добре, ей така. И какво става? Така, и тук се появява този ефект, който ви казах, нали, тук си е пиленцето, но се вижда част от Facebook. Нали? Ние като добавим едно от мято 15, другото 12, Facebook няма да се вижда вече. Мръднем надолу и то ще се скрие. Ще направим проекция на координати. Така. Няма да се пак да си в леер. Тук няма леер. Тук ще стане 8.1. Тук 44. Мисля. Не съм много сигурна. Е така. Нали, Фейсбук вече не се вижда, вижда се пилето. Така, горе-долу по средата. Добре. Колко ще се изрежда картинки?
А, четирите на клуб, още по-разно ще е тази. Да. А, той цялото пизди, ако сложиме, пак ще е окей. Нали, то ви стои тегаво, защото го правим бавно и обясняваме, иначе изобщо не е нещо... Не, просто ви звучи така по-лесно унази час. Вие стито да слагате, ама всъщност така. Добре, към какво да пристъпиме сега? Искате снимките, да слагаме на хората. Да ги правиме кръгли снимките, нали? Да. Да. Където пак се чудихте, защо ви карам да не слагате бекграунд. Добре. Това го нямахте в домашното, така че само, нали, HTML-а, който съм направила, съм сложила по един div. Т.е. те са 5 дива за всяка снимка. Но за всяка снимка си има по един div. Т.е. този ефект с кръгчето се прави, като сложиме снимката в div. И на този div даваме размери. Естествено, нали, аз говоря така все едно, че си ги знам тия работи наизуст. Взела съм ги от тук, нали, да не си мислите, че си ги измислям. Просто мера от тук, от PSD-то, нали, непрекъснато с него трябва да правим справка. Измерваме колко са големи и тия кръгчета. Сега аз така ги измерих, че никой не разбра. Значи, височината е 100 и... Нали, трябва по-точно, естествено, да направим, го увелича малко. Мерите си размера на кръгчето. Пиксела е. 126 на 126. Щом е кръг, значи този кръг се вписва в квадрат. Нали така? И как става този кръг? Точно така. Борда радиуса, какво му правим на него? Колко ще ни бъде борда радиуса? Моля? Горе. Е половината от едната. Точно така. Половината от страната на квадрата, това ни е борда радиус. Точно така. Тоест на този div, който на мен ми е контейнер на снимката, сега ще ви покажа. Ето, div class picture. Тук ще си сложа после, ще си вържа снимката към него. И на този div с class picture, само да го намеря в CSS-а. Да, тук трябва да е някъде. Ето team.picture. Нали, добра практика е да си споменаваме за коя секция става въпрос. Class picture, защото може да има class picture в някоя друга част, евентуално. И тук слагаме border radius 128, значи 63 пиксела. Border Radius не се поддържава по всички браузъри, това само за информация. Трябва да се слагат по-старите браузъри, по-новите се поддържат мислено. Трябва да се слагат фиксовете за по-старите браузъри. И от кръгли, от квадратни станаха кръгли. Нали това е магията? Сега трябва да сложим и една снимчица все пак. Да сме поместили снимка все пак, не само бекграунди. Да вържим една снимка, примерно на този първия човек. Сият някакъв си. Взимаме си снимката. Това ще бъде ли проблем за вас? Взимаме му името на файла. Пишем пътя, нали, внимателно, да не се чудите защо не ви се показва и защо не ви работи нещо. Пишеме тук, нали, име, не Picture 1 или Picture 2. И тук посочваме големината на снимката, която си взимаме най-лесно. Откъде? Освен ако не те си я записали някъде. Може да имате и по-оптимален начин, не знам аз. Ето тук ги гледам. Ето го. 104 на 116. Взимам от тук размера и си го записвам. Така.
И той ми е окей. Okay. Тъй като нали, това е снимка, която е вложена в DIV. И нали, съответно размерите на снимките са горе-долу като на DIV. Вижте как застава. Трябва да понаместим този човек и да скрием това, където прилип от снимката. Как ще го скрием? Ето, вижте ли, че знаете. Overflow hidden. На самия имидж, че ето, трябва да дадем overflow hidden. Не на... Ето на това. На контейнера, от който прилива. Трябва да му скрием това, което прилива от него. Нали? Така, това е логиката. Добре. И той го скрие. И съответно малко трябва да го понаместим, нали? Да му дадем position relative в някоя от посоките. Всъщност не в някоя от посоките. Трябва да отворим да видим PSD-то. Нали? Да го видим този човек. Нали? Работиме по PSD. Ето тук. Първо, че е центрирано, се предполага. И второ, нали, отгоре разстоянието трябва да е 9. А примерно, това, както казвате, трябва да е центрирано. Нали? Мерите си тук и виждате с колко да го изместите. Нали? Сравнявате, защото в крайна сметка нали, това, което сте написали като HTML и CSS, трябва да съответства на PSD-то. Нали? Ако не искате да си го изрежете самото PSD, да си го сложите, бекграунд, нали? Това ще стане супер на бодито, без никакъв HTML. Слагате бекграунд PSD-то и готово. Добре. Така. Последното нещо, което днеска исках да ви покажа, са тези стрелки. Как мислите, че ще сложим стрелките? След като го видяхте, нали, как слагахме бекграунд на бутоните, как ще нагласиме стрелките? Според вас. Така като ги гледате, те са отляво от дясно и има и една отгоре. Нали, отляво от дясно, тази отгоре, нали, начините са горе-долу едни и същи. В принцип един и същи. Как мислите? Да, че измериме на колко е дясно. Да, да, ама къде да я сложим? Защото ние като я вземем от кравата, тук Sprite Cow, която ни генерира CSS-а, нали, ние взимаме ей това нещичко. Пример. Да. Така. И взимаме ей тоя CSS, нали? И къде да го сложим този CSS? А? Дома. До бутона, добре да е, ама то като ще е бекграунд, трябва да е бекграунд на някой. Примерно. Нали, той HTML кода, да речем, нали, тук, ето го, то е H2, имаме някакъв, така. Да, леко се издадох, но това ми беше първата идея, да сложа един div, което не е добра практика, да използваш, нали, празни такива HTML елементи, само за стилизиране. Да, аз направо се издадох, бе. Нали, първата ми идея беше един div, защото ние не можем да го сложим като бекграунд на рапъра, защото рапъра, нали, ни е голям, той ни държи цялото съдържание. И ние като сложим бекграунд на рапъра, той не е, че само справите или справите, че ни се появи. Аз се появи няколко пъти сигурно. Защото, нали, ще излезе всичко, каквото имаме. А ние не искам, искам да се вижда само стрелката. Нали, представете си го това. И за това, нали, стигнах, първата ми идея беше да сложа един div с размерите на стрелката и директно на него си му фърлям тоя код тук, където ми го дава. Нали? И после дива си го наместваме някъде. И добре де, нали, каза, че не е добре да се използват, не е добра практика, празни елементи. Да се използват, да, надиша и тежко, има решение.
Има решение на тази задача. Просто погледваме и аз си представете, айде тук добре, за по една стрелка горе на заглавието ще го преживеем. Ама, е тия тук, гледайте. Тези мъничките, където ви карах да ги режете, е това нещо. Те си изслабвам в списъка. В кой списък? То замества точката. То ще замести точката. Хубаво. А, и го слагаш като бекграунд на кое? На точката. На точката. Добре, да, но ние се казваме на тази точка да изчезне. Ако го сложиш като бекграунд на списъка, хубаво, и това беше на мен първата идея. Слагам го бекграунд на списъка, супер. Само, не на списъка, на лито. Добре, де, ама лито ми е ей толкова широко. То ще се появат тук всичките работи. И пак стигнах до извода, нали, че ми трябва един елемент, който да е с размер. То даже аз това, което първия път не ви показах, всъщност ви казах, оставете го, не му обръщате внимание. Виждате ли тук как ви дава на всяко едно нещо това де-факто да имаш един елемент с такъв клас и на този клас отзад ще му сложиш и тия работи. И този елемент ще е с тая широчина и с тая височина. Тоест за всеко част от спрайта ми трябва по един такъв елемент. Нали? То от тук, като го разгледаш внимателно, и първата ти мисъл е, че ти трябва елемент, на който му сложиш бекграунд. Нали? Обаче, естествено, си има CSS начин, при който, ако помните тия псевдокласовете, които... където създавахме такива псевдоелементи, които реално ги няма в HTML-а, но с този псевдоклас с двете точки, създаваме един псевдоелемент, на който псевдоелемент слагаме този бекграунд. И реално той присъства само в CSS. Mm-hmm. Да. Сети ли се за какво ти говоря? Добре, и какво правиме? Сега една стрелка... Ей, това коя се пада от дясната страна? Не, не мога аз така, защото това нали е срещу мене и то е отляво. А така също се искам да го сложа от дясна и се забърквам и с посоките... Така. Значи ще искаме да сложим една стрелка от дясна, да речем ето тук на Our Features. И това нещо ще си създадем един псевдоелемент. Сега само трябва да помислим на кого да го сложим този псевдоелемент. И кодът е следния. Изобщо не е сложен. Значи на Our Features. Така, аз съм го писала на Our Features, без да искам го попадам на него. Не е нарочно. Ето това е целият код. Сега ще го обясниме. Така, ето тази част, всъщност първо е важно, че го слагаме на... Нали, ние вчера тествахме на различни места, го слагахме. Първо, нали, предложението беше да го сложиме, защото това все пак ни трябва да е около H2. Нали, и ние първо го сложихме тук. Хайде ще пробваме всички вариантите, или иначе кода ни е готов. Първо го сложихме тук и се появяват някакви такива неприятни... Автор, да. Добре, автор. Искаш автор. Нека да тестваме всичките варианти. Ние вчера така ги тествахме. Слагаме автор, нали? H2. Логично е да е така. Добре. Нали, задължително проверявайте този път, защото вие в бързината го копирате и го пействате и се забрави. Така. Добре. Our Features ли прави? Какво става? Обаче тук ми прави някаква мизерия. Променя ми го, его къде ми е това. Обаче ми влияе върху големината на е това нещо. Ако го сложиме before това, за да избегнем, пак не... Пак прави нещо. Какво прави? Пак влияе, само че слага отпред. Примерно, сигурно има някакъв фикс да се изчисти това нещо. Но установихме, че ако го сложим на рапъра, нали, на съответния рапър, съответната секция, защото имаме рапър, нали, във всяка секция, установихме, че ако го сложим тук, нали, най-лесно се получава.
като първо, нали, ще махна. Копирала съм всичко, нали, целият код, заедно с големината и широчина, защото нищо, че е псевдоелемент, нали, ние го създаваме с тия два реда, той също си има големина и, височина. Широчина и височина, нали? Така. И като го сложихме на рапъра, направи най-малко мизери. След което, с позишън, го докарахме ето тук. Позиционирахме го просто като всеки един друг елемент. Но този елемент го няма в HTML кода. И нали, там си представете на тия 4 по 5 ли са колко листа, трябва да напишете 20 излишни div елемента. А така просто с CSS код, то даже силно и с еднократно ще го напишете, ще създадете топ псевдоелемент, примерно. Или може би ще има някакво презаписване, защото нали пък бекграунд там пък гадното е, че на всеки едно лити е различно това кръгчето. Така. И тук ви остана само да го позиционирате. Нали? Намирате координатите, пак си ги измервате от PSD-то, не си ги съчинявате. Намирате, нали, тук примерно колко от това, примерно 30 пиксела на 16, трябва да ви стои страни от заглавието. Я да видя, аз тук размаркирах ли не. Така, вадиме го. Нали, той идва, значи трябва да го преместиме още колко. Вляво трябва да му дадем до тук с 154 плюс 16, 160, 170 пиксела още отгоре. Айде едно по едно, 170, едно по едно да ги правим. Значи, добре, 670, за да го позиционираме хоризонтално. И сега надолу трябва да видим колко да го свалим. Помните ли колко беше? 20 ли беше надолу? До тук са 12. Значи 32 пиксела трябва да му, да му свалим от топ. 32 пиксела. Така, значи 32,68. Надолу стават. И сега горе-долу трябва да го поместили. Какво сме направили, да го дигна горе. Значи 3,32 трябва да добавя. Грешката е моя. Трябва да стана тук 132. Защото ние го отдалечаваме отгоре. От нулата ние, нали, отгоре. И го смъкваме. Така си измерваме и го позиционираме. Го правим с псевдоелемент. Така може да си направите и онези листчета. Не ми вярва Валерия особено, че ще се получи. Някакви въпроси? Не толкова. Детайли.